Здравейте на 8 март с Култура БГ. 8 март, празник на трудовата жена, както огласиха на времето Клара Цеткин и Роза Люксембург. Честито на трудещите се, които празнуват. Също така да се извиня, вчера съм направил неволен лапсус, обявявайки село Пирин за родно, а не за лобно място на Яне Сандански. Това е обичайна дислектична грешка при историците. Обещавам при желание да кажа всичките родни и лобни места на войводите и ръководителите на вътрешната македоно-одринска революционна организация, т.е. посипвам си главата с пепел и дрожди. Но как ще празнуваме ние 8 март? С 100 години от рождението на италианския писател и режисьор Пьер Паоло Пазолини. Те се навършиха няколко дни по-рано, но сега е времето за него да си спомним с професор Божидар Манов. Здравейте, професоре! Добър ден! Какво по-хубаво да празнуваме 8 март Пазолини? Толкова е красиво! Сега, след малко, за да обявя и другите теми, да ни попадне това гайле. Както се казва, продължаваме на филмова тема след това в предаването. Премиера на Рибена кост на режисьора Драгомир Шолев. Тази премиера предстои на фестивала София Филмфест, разбира се. При нас ще бъдат продуцентката Русица Вълканова и актьора Деян Донков. Накрая ще ви представим новата документална пиеса «Ембриони» на режисьора и драматург Йордан Славейков. С него заедно при нас ще дойде и актрисата Августина Калина Петкова. Сега ще разберем и какво ни подготвила днес Александра Гюзелева. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Аз се намирам на репетицията на симфоничния оркестър на Българското национално радио. Предстои концерт в петък от 19 часа в зала България. Очакван концерт със специалното участие на Лия Петрова, изключителна цигуларка, която снощи е пристигнала за днешната репетиция от Париж и за предстоящия концерт. Малко по-късно ще се срещнем с нея и с маестро Марк Кабин, диригент на радиооркестъра. И ще се поговорим за програмата, защото както вървяха репетициите на оркестъра, вчера стана ясно, че променя програмата и концертът ще бъде посветен на жертвите от войната в Украина. Две произведения ще бъдат изсвирени, специално свързани с Украина. Кои са те, ще си поговорим малко по-късно. Благодаря ти от сърце, Шани. 8 март беше известен и като празника на колежката на времето. Поздравявам те от сърце. Но ние сега с професор Манов ще се отдадем на Пьер Паоло Пазолини 100 години по-късно. Каква интересна и съвсем нееднозначна фигура, професоре? Много популярен, изключително авторитетен европейски режисьор, не само италиански, но разбира се с много специфично място в италианското кино, европейската култура въобще. Впрочем да кажем, че той започва като поет и едва 20 годишен публикува сборник, поетичен сборник със свои стихове. Това му създава начална популярност. Казвам го, защото това е важно. По-нататък в спецификата на неговите филми, той сам ги определя като поетически, като въпрос на художествена форма и стилистика. Така че, освен поезия, пише и роман, пише и есеистика. По-късно, пак през 60-те години, самия него се занимава... виждаме, само да кажа нашите зрители, които не го опознават като физиономия. Да, ето го. През 60-те години и в теоретичен план се разгъва, но някак и да систематизираме разговора. Да. Той от ранна възраст открива две важни свои характеристики. Неговите категорични леви убеждения и поради това по-късно става член на италианската комунистическа партия. И същевременно като учител в също така ранна възраст осъзнава своята хомосексуалност с един свой ученик. Това са, така да се каже, две обстоятелства, които без да ги надценявам в никакъв случай, обаче определят и дефинират до голяма степен мястото му като интелектуалец, именно през най-силните десетилетия на италианското кино, 60-те и първата половина на 70-те години. Това са най-силните десетилетия на италианското кино, когато работят в пълна сила режисьори като Висконти, Фелини, Антониони, все още Руселини, Франческо Рози и Пазолини търси своето място. Дебютира 61 с един филм, Акатоне, което може да се преведе като безделник, именно по неговия роман, публикуван 5-6 години преди това,
където той ясно заявява свои предпочитания към хора от ниските социални слоеве на живота, но с една важна особеност. Това не са онези работници от филмите на първия голям неореализъм. Това са по-скоро лумпените от крайните градски квартали. Безделник. Това присъства по-нататък в неговите филми, в неговата работа. И тук някои определят началната му стилистика като късен неореализъм, но той фактически ползва изобразителни характеристики на неореализма. Работи с непрофесионални изпълнители, в много случаи, понякога и с суперактьори, разбира се. Работи в естествена, натурална градска среда, без декор, без павилиони, без фалшименто. Работи с много сленг, жаргон, диалекти, дори там е специалист, впрочем, като поет изучава. Той има някои неразбираеми неща от гледна точка на италианските диалекти, да, които е някакъв друг език. Да, защото това са едни фривули, такива, да, които е специална езикова територия, той се интересува от тези въпроси, но впрочем, скоби да кажа. Това му познаване на лумпена от крайните градски квартали става повод и Фелини, и Марио Солдати, и Мауро Болонини да го поканят като диалогист. Именно в епизодите, както в Нощите на Кабиря, Сладък живот, той пише диалозите на проститутките. Той познава този живот, познава тези хора, познава този сленг, жаргон, речник, специфика. Именно затова го канят да напише автентични диалози за такива велики филми, като Кабиря и Сладък живот. И той го прави перфектно. Междувременно, вече след като е дебютирал 61-а, започват неговите определени интереси и той определено се декларира като марксист. Да. С не просто леви убеждения, а марксически категорични убеждения. И това го води до членство в Италианската комунистическа партия. Същевременно, при тези... Той води един много разгулен живот паралелно. Ама ето на, тук е интересното, че наред с тези категорични политически убеждения, той има известна идеологическа лабилност в някои възлови моменти. Бидейки ляв, той фактически в 68 година, когато е голямата вълна на младежките бунтове в цяла Европа, младежката контестация, както тогава е дефинират поколението на синовете срещу поколението на бащите, той изненадващо взема контрапозиция срещу младежките бунтове, осъждайки тези млади хора, които де-факто изповядат неговата лява идеология. Това е едно странно. По-късно, когато той, който няма никакво отношение към семейство и деца, заема позицията на Ватикана и на католическата църква, която забранява абортите. И той, който казвам, няма никакво отношение към деца и семейство, застава на страната на католицизма срещу абортите. Малко странни такива девиации, но впрочем това очевидно рефлектира силно в италианското публично политическо мнение и води до неговото изключване от комунистическата партия. Той е член, но е изключен именно заради неприкрит хомосексуализъм и позицията на католицизма на Ватикана против абортите. Затова нещо е изключен. Крайни такива девиации, които не само той и цялата италианска комунистическа партия проявява в този период, но той продължава много упорито да работи в посока на своята преоткрита от него самия филмова естетика. Бързам да кажа. 60-те години средата цялата интелектуална, така да се каже, прослойка на европейската интелектуална мисъл и художествена мисъл, впрочем, много се увлича по идеите на структурализма. Това тръгва от лингвистиката, но минава от езиковата лингвистика и от семиотизма в поетиката, семиотиката в поетиката, минава и към киното и към другите области на изкуството. И тъкмо тогава Пазолини в продължение на 3-4 години се задълбочава много сериозно в теоретични изследвания, като на тази знаменита конференция по семиотика в Пезаро 65-та година, той изнася и публикува своя теоретична студия, където въвежда ново понятие чинема. Това е по симетрия с фонема, която се определя като структурна единица на поетическата естетика, на словесната поетика. А той създава чинема като структурна единица на екранната поетика и по този начин дефинира своите филми. Междувременно, разработвайки в теоретичен и в практически план тези свои идеи, той някакси спонтанно се насочва към една митологична проблематика и буквално за няколко години екранизира такива сюжети като Евангелие от Матей, Едип цар, Медея. Но, забележете, Евангелие от Матей, неговите леви политически убеждения, прокомунистически,
представят Христос като не просто като проповедник, а като пропагандатор на революционни идеи. Това е неговия Христос. В Египет цар... Ние сега виждаме Евангелие по Матея. Евангелие по Матея, да. Което наистина е една изключително интересна гледна точка. Изключително интересна гледна точка. За мен най-добрият му филм, колкото и това нищо да не означава, въпреки, разбира се. Въпреки, че формално, ако гледаме неговите международни награди, най-добрият му филм би следвал да е Кентърберийски разкази на Чосър, под Чосър, който получава Златна мечка в Берлин. Една година след Декамерон, който пък има сребърна. Но не рубуваме на фестивалните награди. Не рубуваме, се възхищаваме от неговата собствена екранна поетика, която успява да уплътни с спецификата на неговото собствено художествено и емоционално мислене. Защото това какви портрети са, по какъв начин, изключителни. Какво вглеждане точно в... Защото тук половината са лумпени, няма какво... Те са си лумпени, част от тях непрофесионални изпълнители. Това е Матера. Които буквално ги намира на улицата преди снимки. Той има... И вкарва в кадъра. Да. Най-пропадналото място на Италия, Матера, което днес е шедьовър, нали, считан и Европейска столица на културата беше. Тогава и селен населението. Да, беше Европейска столица на културата заедно с Пловдив. Доколкото си спомня Матера, но тогава и селен град. Да. Тоест, неговите естетически и теоретични идеи намират плътно покритие в филмите, които прави тъкмо в тези три години на митологичните сюжети. Защото след... Евангелие на Матей, той прави Едип цар, където също се изкушава от тази трансформация във времето. Ослепелия Едип в своите безпътни лутания, изведнъж на финала на филма се оказва на градска улица в съвременна Италия. Съвременна градска улица се оказва Едип цар. Да. А ето е Мария Калас, която Медея, в Медея. Да. Сега, за да поканиш великата певица Мария Калас в Медея, това не е случайно. Впрочем, тук да отворим една по-лична скоба, те са били много близки приятели. Сега, непроверените мълви, ние не сме предобедно клюкарско предаване, но твърдат, че Мария Калас е толкова очарована от него, че се е надявала да го върне в лоното на хетеросексуализма и да се омъжи за него. То така, сега, ако ставаше... То така, ако става, няма да стане, разбира се, но те се казва да не ги задълбаваме тези разговори. Проба-грешка. Да, точно така. Проба-грешка, но ето тези три негови филма, които са митологични сюжети, там няма грешка, защото той осъществява на екран тази своя поетика, която е негова лична, специфична. Тя идва от ранната му младежка поезия, през кинематографичния опит, през дълбокото осъзнаване на визуалната структура на екрана. Тук теоретичните му занимания не са само цел. Не са някакви такива глезоти, които мнозина си позволяват. Нека да кажем, това е в духа на това, което вие казвате. Той е изключителен интелектуалец. Той е един дълбоко размишляващ човек. Не е просто така... Човек, който политика, философия, идеология, религия са непрекъснато в главата му и на неговата работна маса. Той няма текст, който да е вън от тази проблематика. И не случайно тък му 60-те години, когато и структурализма, и крайното левичарство, той тогава прави малко по-рано Рогопак с Роселини, Пазолини, Годар и Грегоре. Защото сме в митологичната част, така образно казвам. Така че при него няма нищо случайно, но той някакси винаги е на този вододел между публичното присъствие, политическата убеденост и неговите собствени вътрешни емоционални дисбаланси, ако можем абсолютно така да ги наречеме. Той говори за тях. Които дават голямо отражение върху неговото художествено и лично професионално поведение. Но в никакъв случай не може да подценяваме по-нататъчната му работа, макар че той няма твърде дълъг творчески период, за да стигне в 74-5 година до идеята да направи филма Сало или 120 дни на Содом. Ние имаме, опитахме се някакви откази да подберем. То е трудна работа. Трудна да... работа, защото без е трудно за гледане. Но само да поясним на зрителите. Сало е малък град в Северна Италия, където в последните месеци на войната Мусолини с неговото тясно обкръжение емигрира, така да се каже, и създават нещо като неофициална столица на фашистската държава, защото те вече чувстват, че идва краха. А именно в Сало е убит и братът на Мусолини, който също бил с леви убеждения. Та в този филм той фактически за да направи една драстична картина на моралната разрушеност на фашизираните типове,
които четирима фашисти затварят в една къща, девет младежи, момчета и момиче. Брата на Пазолини е убит в София. Да, да, да. Да. Да, защото казвате брата на Мусолини, аз се обърках. Не, грешка, езикова грешка. Да. Друг въпрос, и аз вчера така напрех, ето с Яна Сандански. Да, братът на Пазолини, разбира се, е убит в Сало. А Мусолини, както знаем, е обесен с главата надолу и получава своето. Та, в този филм наистина е един Содом на извращенията. Тези четирима фашисти изтезават физически, психически, сексуално тези девет момчета и момичета, което е върха на непоносимата деградация на една фалшива идеология. Тук Пазолини е безкомпромисен. Той изразява цялата си ненавист към фашизма. И той е почти негледаемо в един момент. Вярно, че е така. Но той очевидно си е позволил тази екстремална картина, явно без да овладее вътрешния си гняв, което вероятно му коства и живота. Защото, когато филмът е завършен снимачно, но преди да е показан премиерно през януари 76-та, той е убит. Той е убит при и до днес неизяснени обстоятелства от кого, защо, как много е убит. Жестоко, да. Той е жестоко пребит след това, както следствието доказва, е премазан няколко пъти със собствения му автомобил, който преминава през тялото няколко пъти, за да бъде окончателно ликвидиран. И там, разбира се, следствието, волю или неволю, със желание или с нежелание, и до сега няма ясен отговор, дали, както се предполага едната версия, убит от неофашисти, като отмъщение заради филма, за който говорихме, Сало, 120 дни на Содом, или една контратеза лансира хомосексуална интрига, да, която да е в основата. Защото това е един изоставен плаж, където той, впрочем, често е ходил вечер, за да се среща с момчета Жиголо, да, за своите си занимания. Но този въпрос остава в пикантерията на следствените папки. Нас не ни интересуват. Жестока смърт, абсолютно незаслужена. Изключителен творец. Трябва да обобщим. Обобщаваме, че тази жестока смърт идва твърде рано. Той фактически е убит само на 53 години. Срамота. Какво би могъл да продължи в следващите 20-30 години да работи? Както неговото поколение, някои режисьори продължават. Впрочем, както казахме, той работи най-активно през 60-те, 70-те години. Това е великият разцвет на италианското кино. Тук скоби да кажа една моя любима фраза. Бертолучи през 90-те години късно казва неговата великолепна иронична фраза, че италианското кино има голямо бъдеще зад гърба си. Да. Това е годините на 60-те и 70-те, голямото бъдеще зад гърба. Тогава е и Пазолини. Признат за един от най-влиятелните авторитетни европейски интелектуалци. Въпреки марксизма, въпреки увлеченията, той е признат за един от най-големите европейски интелектуалци, което прави чест за италианското кино, за италианската литература, ако щете, и за приемствеността в италианската културна традиция. Много ви благодаря, професор. Спомнихме си за един от абсолютните гении на киното на 20 век. Който е доста позабравен. Много позабравен. Несправедливо. А той е абсолютно гледаем, абсолютно адекватен, поне с няколко филмите. И същевременно самобитен. Да. Така че трябва да го открояваме върху общия фон. Той наистина може да учи на кино. А малцина наистина успява. Може, да. Благодаря, професор, от сърце. Спомнихме си за Пиер Паоло Пазолини. А сега се връщаме в зала България при Александър Гюзелева. Дими, ние се намираме в първо студио на Българско национално радио. Тук протичат репетициите. Сега сме заедно вече с маестро Марк Кадин, с Лия Петрова, която снощи е пристигнала за предстоящия концерт и за репетициите преди него от Париж. Оркестърът е зад нас, след малко ще продължи репетицията. Отдавна планиран, предполагам, концерт, но маестро Кадин, в последния момент, от вчера обявихте, че променяте програмата и концертът ще бъде в памет на жертвите от войната в Украина. Кажете какво ще чуят? Каква е тази промяна в програмата? Кои са произведенията свързвани и посветени до някъде на Украина? Десетки симфонични оркестри по света отбелязват своите концерти, тези събития по таков или друг начин. Ние решихме да направим същото, защото обявена преди време симфония на Брамс никак не се съчетая с събития, такава идиллическа и пасторална симфония, може би не е окей. И ние решихме да сменим програма. Вместо симфония на Брамс ще прозвучи увертюра на Чайковски «Буря», която е била композирана точно на Украина, в град Тростенец,
който в момента е бомбен, унищожен, и тази усадьба, къде е била точно написана тази овертюра, вече не съществува. И още извирим творба на украински композитор Валентин Силвестров «Тиха музика». Валентин Силвестров е неизвестен от съвременните украински композитори днес. Той е на 84 и той в момента се намира в Киев. Той решил да остава в Киев в знак на солидарност с украински народ. Това са произведенията, толкова свързани с Украина, които ще чуе публиката в зала България в петък от 19 часа. Една част остава непроменена и тя е именно частта, в която първата част на концерта, в която ще се свири Лия Петрова. Какво ще ви чуем? Ще изпълним заедно с Maestro Academy Orchestra концерта от Уилям Уолтън, който е един от най-трудните, но според мен най-красивите концерти, писани някога за цигулка. Той е писан между 1939 година, точно на началото на Втората световна война. Надявам се, че това няма да ни се случи. Видяхме се с вас на Аполония. Вие тогава открихте фестивала. Както разбрахте, имали един концерт в Пловдив през декември. Толкова кратко време, всъщност това са няколко месеца, откакто не сме се виждали с вас, пък и публиката, като че ли са минали години. Такова ли е вашето усещане и как гледате, как чувствате в момента света? Да, разбира се. В момента времето тече като че ли по по-различен начин. Разбира се, че това е една първо човешка трагедия, това, което се случва в момента, също трагедия за обществото, за цивилизацията въобще. И се надявам за всички нас, за всички хора по света, че това ще приключи възможно най-бързо. Работите и живеете в Париж, във Франция. Какви са реакциите на хората на изкуството? Какво се говори във вашите среди? Като цяло, нашата роля като музиканти и още като артисти е да обединяваме. Музиката е един универсален език, така че всички я чуват, всички могат да я разберат. Мисля, че музикантите като цяло по света навсякъде, мисля, че вие ще съгласите с мен, че ние, това е наистина момента, в който ние трябва да сме най-силни, най-много присъствие да имаме, за да може наистина да обединяваме хората и публиката. Маестро Каден, видях ви с какво изражение на лицето репетирате заедно с оркестъра. Разбира се, работата, музиката ви дава друго настроение. Когато заговорим за Украина, разбира се, то се сменя. Как човек на изкуството успява да работи в настоящата ситуация? Ние сме професионалисти и по време на нашата работа ние не можем да си позволим да обсъждаваме или мислим, или да се намесваме политика в нашата работа. Така че преди всичко ние се занимаваме с музика, а след репетиция се занимаваме с всичко друго. Питам ви, защото вие сте много свързан, разбира се, и с Русия, и с Украина. Често ви търсят в медиите заради конфликта, но сега, ако искате да кажете... Винаги, кога някой да ме пита, аз отговарям винаги, няма никакви тайни. И моята лична позиция е известна, но... При всички положения трагедия се касае за всички ние. Гледаме на цени в магазини, на цени на бензин и какво ще стане никой не знае и колко процента ще вдига нагоре. Така че всички сме тук намесени в това. А какво казвате на оркестра? Ето сега да те ви чуват в тези дуби. Как се разстройвате за репетиции, за концерт? Ние не говорим за политика в оркестра. Ние говорим само за музика. Добре, след малко ще ви оставя да продължите и да говорите за музика. Лия, какво ви предстои от тук нататък? Връщате се в събота, обратно в Париж. Специално сте за този концерт. Да. След концерта ни в петък в зала България се връщам в Париж, имам един рецитал и следващата седмица два много за мен важни дебюта в новата зала в Исар Филармони в Мюнхен и в Херкулес залата също. Така че наистина нямам търпение за концерта ни в петък и за предстоящите концерти до края на месеца. Кога ще ви видим отново в България? Имате ли план? Отново в България ще бъда на 27 март. Заедно с Софийска филхармония. Добре, очакваме ви. Много ви благодаря. Ще ви оставим да продължите репетицията. Още веднъж да кажа за нашите зрители. Чухте каква е програмата, чухте кои са участниците. 19 часа в петък, зала България. Дими, към теб.
Благодаря ти, Шани. Успех на концерта с толкова благородна кауза. Ние се отдаваме на една дългоочаквана премиера на филма «Рибена кост» на Драгомир Драго Шолев на София Филм Фест. Радостна новина при нас. Русица Вълканова, продуцент на филма, и Деян Донков, вероятно актьор във филма. Аз не съм го гледал. Да. Но пък гледахме да не играем много. Нали? Така, че... Минималистично. Може и на малкия кръг. Да. Натурален актьор. Да. Наистина, Драго Шолев не е само наш приятел, но и така един голям, съвременен, мога да кажа, български режисьор, винаги интересен, различен, но естествено обръщаме се към главата на продукцията Русица Вълканова да ни разкаже повече за самия филм. Първо поздрави от Драго. Съжалява, че не можа да дойде. Че си поговори с него. Но да, има време. Главата, викате. Еми да. Жалко все пак, че режисьора не може да представи филма, тъй като той е главата в крайна сметка. Да, едно от имената в българското кино, което се запомня, може би защото винаги с чувство за хумор, малко черно, малко абсурдно, но това го отличава. Не са много филмите, да не кажа няма, които не са комедия. Не става въпрос за това да загубим 2 часа смейки се и да забравим за ежедневието. А поглед към действителността, артистичен, с чувство за хумор. И така, светът е оцелял, защото се е смял. Филмът имаше много странна съдба. Драго започна. Тук имаме първенство. Имаме първенство. Добре. Драго започна с идеята 12-та година, десятка правиме. Като минахме през невероятни перипетии. В крайна сметка, това, което иначе би притеснило всеки го, как така един филм от преди 12 години и пък сега излиза, не е ли по-устарял? За съжаление и съдбата на филма по втори сценария, на пълен абсурд, на пълен хаос в институции, света, държава в поведението на хората, които, да, оплашени, да, притеснени, да, не знаещи какво да направят. И това нещо произвежда абсурдни, комични, тъжни, разбира се, ситуации. Но... Изкуството следва живота, живота изкуството. Да, умешани са тия неща. Да, така е. Господин Донков, официално ще си говорим, защото okay, не възпитам. Както преслих. Да. Да влезем от чисто актьорска гледна точка в разказа на господин Шолев. Ами, аз както казах, нали, най-общо нарекох моят персонаж бившия човек. Тоест, има много такива срещам около мен, които, нали, хора, които вече не са нищо. Тоест, празни отвътре, изгубили всякакъв някаква отправна точка и така. Така че в този ред на мисли, наистина, не е чиста комедия. Не кажеш, сега ще отиваме да се залеем, смеха е, все пак провокиран от, да кажем, ще направя комплимент на Драго Шолев, такъв тип хумор, брат, Coen Brothers, такъв тип, който, нали, е от нямане вече персонажите какво да, от безпомощност, нали, те се докарват до такива ситуации, в които биват изключително смешни, наистина, но и същевременно много бих казал дълбочина от смеха, нали, на няколко пласта по-надолу, е трагедия. Накрая има изход. Така. Светлина винаги има, то винаги е имало. Аз скоро разбрах, че черните дубки не само поглъщали, но и раждали. Това го разбрах преди буквално. И тогава вече съвсем не ме е страх от смъртта, това нещо. Така че... От това, ако ни е страх, ние сме загубени. Това е най-сигурното нещо в нашия живот, всъщност. Именно, но пък не се знае какво е това, така че може би е... Както щом черната дубка ражда планети, значи има нещо. Наистина божествено. Но филма наистина актьорски, бих казал, предизвикателство беше в това да не правиш нищо,
защото така решихме здраво за моя персонаж, говоря специално, просто нищо, тоест, няма нищо. Вие сте като един натурщик. Той е бив човек, да, да. И ми... За мен, нали сте, всяка роля си има специфика, така че тук ми беше много... Заповядайте да видите, да преоткриете един Деян. А, дали ще преоткриете? Че този... Деян е много добър актьор, какво да го преоткриваме? Да, то е удоволствие да се такъв, гледа. Такъв, мисля, че не сте го виждали. Но и в комбинация с наистина много натурщици, не само актьори, има голяма... Всъщност каста ви беше, каста... не знам... Драго, или ти си участвал също, но беше великолепен. Всички са участвали, всички... то няма как за един час. Аз не съм толкова наясно, като на турчите, нали, кой избирал, кой как. Има и кастинг режисьор, и да. Кой е кастинг режисьор? Това е винаги много неспоменавана позиция, толкова важна за един филм. Тя се появи отскоро в нашото кино. Кастинг режисьор е Нина Боянова. Браво. И действително, така, мога да кажа, че този филм е... атестат за какво би могъл един кастинг режисьор заедно с режисьора, разбира се, с продуцента, с оператора. Оператора Ненад Бороевич, който бе отличен на София Филм Фест за майсторската си работа, действително. Ненад е един от най-добрите български оператори да, в момента. Но това, което така исках да допълня, че метафората, аз не знам дали е кратко представен сюжета на филма, но филмът се развива в един ден на брега на един къмпинг, където концесионера, когато Динката играе, намира рано сутринта, е изхвърлен от морето, умрял делфин. Но не се казва филма Делфин, а Рибена кост, защото от множество истории, случващи се около мъртвия делфин, се образува този скелет, непомрадваем. Всички са свързани с основното. И метафората, която Драго откри или съзря в действителността, това, което не довърших в първото си изречение, че притеснението да не е устарял филма след 10 години, всъщност е и най-големият ни така най-големият ни шок. 10 години по-късно всичко си е същото. Никаква загуба на съвременност, на автентичност за това състояние на нещата и както в братите, всъщност метафорично и в държавата. Да, като нивото на река Дуна в сантиметри. То остава почти едно и също. Каквито и да са промените около нас, за съжаление, точно така е. Ние седиме на едно място, мислим си, че вървим на някъде, но на къде вървим, да пази Господ, ако трябва да се задълбаем. В интересна реплика, която аз притурям към този филм, нали, на Камю там, Калигула, той казва, всички сме виновни за всичко. Ето така, това може да обеме този труп на дълфин, но той може и да е на човек, може би ще е същото, нали? Така поне аз ви го представям. Да, той не звучи добре, бозайническа кост, но то, както рибена кост, но да. Всъщност разказа е за бозайника, за нас, за нашата оголеност и празнота отвътре, която сме липсата допуснали. На човека в човека. И свързаност, разбира се. Да. И пак да отправя покана, нали, към зрителите. Разбира се. Да. Драго Шолев, първо БНТ е ко-продуцент на филма. Нали, не случайно сме и в това студио и така благодарност. Въобще за съществуването на сесии за ко-продукции рядък, да не рядък кажа... Рядък дар за единствен, мъчителното българско кино. Единствен да. Източник допълнителен на финансиране, освен филмовия център. Това трябва да се поддържа. Абсолютно. Радвам се, че така, колкото и спорадично... Това е живото спасяващо. Вие като продуцент знаете колко са важни. Спорадично да се случва, вместо два пъти в годината на 5 години веднъж, но ценна подкрепа. Аич, биха казали, да. Предполагам, че зрителите и на БНТ, и на София Филм Фест, пък изобщо зрителите в България, помнят Подслон, също копродукция на БНТ. И
състава актьорския, още веднъж искам да кажа, освен комплименти за кастинга, много лица популярни, Таня Шахова, Глория Петкова, нови лица, открития в актьорските среди, в провинциалните театри. Ярослав Петков от Бургас, Валентин Андреев Рафе от Добричкия театър, от Русенския театър Кадри Хабил, от Старозагорския, от Пазарджишкия, просто от Благоевградския. Нямаше непретръшкан театър. Да. Така че много зрители ще открият свои любими актьори, но и изключителни присъствия на натурчици. Изключително интересно ще бъде със сигурност. Задължително каним нашите зрители веднага. На коя дата? Открива се Балканския конкурс в петък на 11 в кино Люмиер от 6 часа. Иначе филмът е програмиран в доста още кина и още няколко прожекции и в рамките на официалния фестивал, и в продълженията, които кита така спуска, за да могат повече хора да видят филмите, и в Дома на киното, и в Лайкова, мисля, че и в Синегранд. Така че да проявиме активност като зрители, защото пък без зрителите ние какво да правим? Тая война не може да я изнесем. Не. За българското кино. Факт. Господин Донков, последни думи от вас преди премиера. Призовавам да зрителите да кацнат в салона, защото има много какво да се види в този филм. Заради точния кастинг, заради изключително не бих казал оригиналния ми много вълнуващия сценарий. Така че заповядайте. Много ви благодаря. На добър час от сърце ще се видим на премиерата. Да. Много се радвам. Да. Продължаваме с културни акценти. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, and action. Предложенията ни за днес започват с кино и филма Белгийският крал на режисьорите Питър Бросенс и Джесика Удвард, които срещат зрителите с крал Николас III. Самотник с чувството, че не живее собствения си живот. Той заминава на официално посещение в Истанбул с британския кинорежисьор Дънкан Лойд, назначен от двореца да заснеме документален филм с цел да се посвежи скучния публичен образ на монарха. Идва новината, че Валония, южната половина на Белгия, е обявила независимост. Кралят трябва веднага да се върне у дома и да спаси царството си. Докато бързат да отпътуват, слънчева буря връхлита земята, причинявайки срив комуникациите и затваряне на въздушното пространство. Така започва тяхната одисея през Балканите под прикритие. Пътешествие е изпълнено с драматични обрати, смайващи срещи и мигове на мимолетна радост. Началото на прожекцията е в 18 часа, а мястото е домът на киното. Let's face it. History was in the making here. Thank you very much. Oh, живели! А от 21 часа и 30 минути в културен център Г8 може да гледате филма Бенедета на режисьора Пол Верховен. Режисьорът на Първичен инстинкт с Шарон Стоун и Тя с Изабел Юпер този път залага на книгата на Джудит Браун. Действието се развива в Ренесансова Италия. Младата монахиня Бенедета Карлини страда от смущаващи религиозни и еротични видения. Тя е избрана за игуменка заради необяснимите си способности, но скоро възникват съмнения, че има свръхестествен договор с Исус. Постепенно отношенията и с нейната помощничка се трансформират в романтична любовна връзка. Най-новата постановка на театър София Пер Гюнт се играе тази вечер от 19 часа. Режисьор на представлението по одноименната пиеса на Ипсен е Катя Петрова. Текст за избора на житейския път, в който основният персонаж иска да е героят, който побеждава на всяка цена и в края на дните си трябва да отговаря за стореното. В главните роли са Александър Тонев и Ириней Константинов. Участват Йоана Изабела Върбанова, Лора Мотишева, Михаил Милчев, Невена Калудова, Неда Спасова, Николай Върбанов и Николай Димитров. Сценографията и костюмите са на Борис Далчев и Михайла Добрева, а визуалната среда на Момчил Алексиев. Лея и
Наистина ли си отива лятото? Наистина ли? А в столичния София Лайф Клъб тази вечер може да станете част от проекта Поетите, създаден по идея на Диана Алексиева. Всичко започва преди 5 години като видеоформат в изпълнение на Владимир Пенев на Да се завърнеш бащината къща на Димчо Дебелянов и Наистина ли си отива лятото от Христо Фотев в изпълнение на Юлиан Вергов. Видеята получават силен отзвук в социалните мрежи и така Поетите прерасва среща на живо с публиката. От самото начало, част от проекта са актьорите Теодора Духовникова, Бойко Кръстанов, Захари Бахаров, Малин Кръстев, Луиза Григорова Макариев, Иван Бърнев и маестро Антони Дончев. По-късно към тях се присъединява и Весела Бабинова. Ние правихме какво ли не. И още една покана за кино тази вечер от 8 в Дома на киното. Можете да видите филма «Виктория» с участието на Дарья Виткова, Калина Виткова и други. Режисьорката идва в София специално за прожекцията, така че моля ви, уважете я. А сега се посвещаваме на новата документална пиеса «Ембриони» на режисьора и драматург Йордан Славейков, който, видите ли, е тук при нас. Благодарим му за което. Благодаря за поканата. Благодаря ви и аз в прекрасното съучастие на Августина Калина Петкова. Също добре дошла. Добре заварили. Много се радвам, че сме заедно и да веднага, господин Славейков, питам документална пиеса. Защо? Защото господин Славейков има нужда да документира времето, в което живее. Защото в това време, в което живее, тревожно, смутно и пълно с фейкове, господин Славейков, т.е. аз, извинете, че така говоря за себе си в трето лице. Много ми хареса, само царя от така говориш. Господин Славейков се потресе без преувеличение от тази новина, която няколко поредни години четеше, слушаше, чуваше, виждаше, че видите ли, за пореден път България е страната с най-много аборти на глава от населението в Европейския съюз и реших да проверя защо е така. И споделих този мой въпрос с мои приятелки жени и чух абсолютно единодушно от всички тях. Ако запазиш моята анонимност, ще ти разкажа моята история. Защо аз съм направила аборт. И ето така се роди документалната пиеса «Ембриони». Изключително интересна, между другото, изключително важна тема. Ние, нали, аз като перверзни хора с чувство за хумор, се опитваме по някакъв начин да преодолеем травмите, които ни заобикалят със смях, но това е наистина нещо, което факт. Вие, Августина, защо българките според от това и което влязохте, нали, в този проект, защо стигаме до тази доста неприятна статистика? Ами ние всеки път, когато работим и репетираме текста и обсъждаме и си задаваме този въпрос и всеки път не можем до края да си обясним. Със сигурност причините не са една и две. Със сигурност през годините са се променяли. Дали са социални, дали са икономически, дали са свързани с кариерата на една жена, дали са свързани с някаква липса в образованието, свързано с това да се предпазиш от бременност. Не са една и две, но с годините цифрите стават наистина фрапантни. Точно вчера обсъждахме това как огромен брой деца не са се родили. По различни причини, но стават все повече и наистина водим класацията и то от колко години си казахме официално, вчера. Официално, откакто България в Европейски съюз, тази статистика ние сме на печалното първо място. Това са над 10 години. И това не се променя. Да, много е важно по някакъв начин, па и ние като общество, разбира се, и наистина да се говори за това, и е прекрасно, че това се случва през изкуството, защото тук това говори за една много сериозна обществена травма, която да видим може ли да се излекува, защото това означава пълно усещане за нестабилност и за нежелание да се продължи това, което тези жени и, предполагам, и партньорите им, начина, по който съществуват. Да, то тази тъжна, мога да я нарека, макар че избягвам тези прилагателни имена, тази тъжна статистика стартира от 70-те години. Да. От времето на зрелия социализъм има десетина поредни години, в които броя на неродените деца, на абортираните, не пада под 120 хиляди. И се надявам, когато спектакълът е готов, ние с Августина, да, макар и малко смело да звучи, да отворим дебат, да се говори за тая тема. И вие сте много прав, че говоренето за една такава травма не означава автоматично лекуването и не означава началото. Началото да се опитаме да излекуваме тая.
ако можем. Защото жените ми казаха, че всички, почти без изключение, благодарят. Важно е това да се чуе. Мен ме е срам, имам чувство за вина или не искам, искам да съм анонимна, но е важно моята история да се чуе. Историята на жени като нас да бъдат чути. И това правим с Августина. Да. Вие за себе си, пък и като жена, естествено, на първо място, какво разбрахте от нали, целият този... Това е изживяване на първо място. Не е в никакъв случай неприятно, но със сигурност важно. Ами, когато Йордан ми изпрати текста за първи път и започнах да чета, сега това е тема, за която трудно се говори. Още повече, да, че тези текстове са документални. Т.е. това са абсолютно истински истории на жени, които все още са живи и здрави и са сред нас, наши съвременнички българки. И когато си говорих с него, нали, много е важно да си кажем какво искаме да кажем с този текст. Защо правим това нещо още повече на сцена? И стигнахме до извода, че не искаме да кажем в никакъв случай да размахаме пръст и да кажем не, това не е правилно, не го правете. Или това е супер, имате право на това, правете го. По-скоро да обърнем внимание наистина на тези истински истории и да всяка една майка, бъдеща майка, която взима решение, независимо дали да задържи или да не задържи детето си, да чувства избора си като правилен и след години да не съжалява. Аз съм сигурна, че много жени ще се припознаят в тези истории. Дали ще променят решението си или ще го затвърдят след като са гледали и чули тези текстове, но наистина трябва да се говори за това, защото аз мислех, че имам някаква представа от средата, в която живеем, но се оказва, че не съм имала никаква представа от тези статистики, от тези цифри, които наистина в някакви години надвишават броя на родените деца. В момента мога да кажа, че това, има и периоди, където върви почти двойно в полза на абортите. Да, само за легалните, тези, които могат да се отчетат. Да, много такива, нелегалните, които... според мнение на АГ специалисти, добавят още 30% към официалната цифра, което е... не искам да използвам много тежки думи, ама явно политиците, които управляват страната, са се провалили огромно в това да насърчават българската жена да запазва детето си. Провалили са се. Чете няколко кога се насърчавали, че да се провалят. Те дори не са правили опит в тази посока. Привидно са правили по времето на социализма, нали? Знаете, жена героиня на социалистическия труд, майка героиня, три деца, едно безплатно пътуване по БДЖ за цялата година. Аз съм проучвал съм тези документи, държавни вестници, чел съм като обезумял, опитвал съм се да разбера какво и защо. И така привидно се опитвала партията майка. Да, но това е още по-лошо, отколкото и откровенният цинизъм, да, и неучастие въобще в процесите, което пък наблюдаваме последните 30 години с абсолютна лекота, защото, нали, демографски спад, не знам какво си, не знам що си, общи приказки и весело пиянство по време на чума, което ни е обхванало всичките. И това пиянство на един народ, ние не изтрезняваме, ми се струва. Не, той самоубийство на един народ, няма какво това да си кажем. Това е национална апатия, която води до трайно унищожение, така казвам го с усмивка, но си е точно така. Кога ще можем, господин Славейков, да ходим на театър? Надяваме се в края на май, преди края на театралния сезон да имаме предпремиера, а на есен с песен, както казват едни другари. Да. С когато първолаците тръгват на училище, родените от тях, разбира се, защото неродени. Точно така, защото има и неродени, да. Да. Много ви благодаря, желая успех и ви чакам също в навечерието на спектакъл. Много да видим докъде сме стигнали, защото затова наистина колкото по-често се говори, тук без грам ирония, чувство за хумор казвам, колкото по-често се говори, толкова по-добре, надяваме се за всички ни. Благодарим. Благодаря и на добър час. Следва редовната ни рубрика «Изкуството и младите». В днешния епизод на рубриката «Изкуството и младите» ни среща с визуалните артисти Борис Далчев и Михайла Добрева, които са част от екипа на Съпромат. Заедно те създават визуалния перформанс «Видение», както и спектакъла «Невидимите градове». Ами, ние работим от 3 години заедно, обаче всъщност нашата връзка с Михайла творческа започна доста по-давно. Ние сме студенти и всъщност се познаваме от академията. И горе-долу от втори курс започнахме да работим. Така се опознахме и с течение на времето намерихме много допирани точки в творчески
творчески план, пък и в личен, приятелски такъв. И някакси така с времето постепенно се утвърдихме като тандем и решихме, че трябва да започнем и по-професионално заедно да, да развиваме нашите идеи. Ами да, ние решихме да започнем да излизаме извън полето на сценографа в конвенционалния смисъл на думата, който се подчинява в една иерархична система на цялата система, машина на театъра и да създадем наши виждания, свободни от разни ограничения, от понякога от драматургия, примерно, понякога освободени от... Имам предвид драматургия в класическия смисъл, разбира се. Винаги във всяко едно визуално произведение има друг тип драматургия и се сбори страшно така лесно. Напасваме усещанията си в композиционно отношение и във всякакво друго смислово и идейно. Много често случва да си посочваме някакви неща, да си мислим едни и същи неща, да си довършваме изреченията и от тази гледна точка аз просто не мога да си представя друг тип работа. Споделете ни повече за видение и за невидимите градове. Въобще, как се появиха идеите около двата спектакъла? Те са много различни. Подходите, процесите, екипите също. Първо започнахме с видение. Той се появи по естествен начин, бих казал, тъй като може би има една предистория и тя е свързана с една наша изложба, която направихме в галерията, университетската галерия в Нов български университет, в която се занимавахме с пространството в чисто инсталационен аспект. Всъщност тя беше една инсталация пространствена. И някак си оттам ни хрумна, се породи желанието да тези неща, как биха изглеждали, ако се раздвижат, какво би станало, ако вкараме и актьори, и защото цялото това нещо има друг смисъл, ако му се даде живот през движение. И оттам се така появи идеята за видение. От друга страна пък имахме много голямо желание да работим с Цвета Дойчева, която е нашият хореограф в този перформанс. И решихме, че сега е момента, дошъл е, за да направим това представление, този перформанс. Докато Невидимите градове, това е по-скоро спектакъл, който... Той си е вече спектакъл в пълния смисъл на думата. Там има имърсив нотка, което ще рече, че публиката обикаля също пак. Тя не е позиционирана на едно място. Обикаля различни ситуации и става свидетел на тях. За нас основното там като художници беше да изберем пространството, а именно... Това беше ботаническата градина, университетската ботаническа градина на Софийския университет. И разбира се, участието ни в екипа с Боян Крачов, който е режисьор на спектакъла и драматург. Ами за мен е много вълнуващо това да мога да преоткривам хората, с които работя, защото привидно бих казал, се познаваме. Това число и с Михайло, въпреки че вече сме натрупали някакво време заедно. Постоянно откривам нови неща в нашите творчески подвизи. И също така идеята на Съпромат всъщност беше една от основните идеи е постоянно да привличаме нови хора към нашия екип и да може да развиваме заедно идеи, които откриваме, изобщо намерения творчески. И в този смисъл това, което тя каза, възможността да общуваме, да правим изкуство заедно. А някакси да не е така отделено и нали, на групи, колкото по-скоро да създаваме така семейства. А пък до 28 март в столичната галерия Little Bird Place можете да разгледате изложбата Биоцентър на Калия Кълъчева. В нея тя представя пейзажа като отправна точка в произведенията си. Биоцентър дойде много спонтанно в един момент в ателието, в който съвсем спонтанно реших, че ще е много любопитно и много различно да се занимавам с кръга като форма и да включа
кръга като композиция и съвсем спонтанно иде Биоцентър, тъй като Галерия Литълпът Прес се занимава предимно с... Тоест профила на галерията е природа, екологичен и биологичен свят. Изложбата е правена специално за тук, като разбира се показвам и едни с пейзажи, които са така в моята си тематика на абстрактно, така, абстрактното поведение в пейзажите, което е основано на хоризонта, т.е. те са абстрактни, но това, което аз така, като концепция имам, че хоризонта е линията, която не смъква човека на земята. В изложбата са включени една серия от картини, които разбира се заглавия Биоцентър и така други мои пейзажи. В центъра всъщност на този кът пак основно седи пейзажа, т.е. за мен тези така, центрични картини отново са по темата за пейзажа. Малко или много имам в някои от тях едно наслагване на образи, има някаква такава двойственост. Много работих с различни видове материали, с пигменти, които променят цвета си. Тоест в един момент е нещо, което е зелен фон, в следващия момент е лилав. Започнах да работя и с разяждане на металите, с които работя, на тези златни и медни листа. Така че стана една лаборатория от техники, от похвати и от така, всякакви парчета, елементи от ежедневие, откраднати, дори ако щете, откраднати снимки и така. Изложбата е адресирана до всички, тъй като в изкуството човек никога не може да прогнозира кое е произведение на кой ще се хареса. Тоест, винаги мисля, че изкуството е с тези отворени обятия би могло да посрещне всеки и всеки да намери нещо за себе си или пък обратното да разбере, че точно това не е неговото и не му харесва. Това беше от нас за днес. Утре продължаваме с още много интересни теми и умствени приключения. През това време остава да се молим Господ да накаже всички военнолюбци, където и да са те по света. Приятен ден!